Днес ще си говорим за промените, а промените са следните. Това не е работен уред, а това е спортен уред. От 2008-2010 година вече няма мутри. Мутрите беха 90-те години, 2000-та година имаше преход, 2008 всичко приключи. Всички луксозни лимузини, БМВ-та, мерцедеси, топалки вече са единствено и само на бизнесмените. Затова днес този уред го взимаме и го оставаме, защото той е за спортисти, които в Америка играят бейсбол. Оставаме го на страна, а днес ще видим един истински спортен автомобил, който премина от луксозен, комфортен чичарски в един истински спортист. Днес ще гледаме епизода за Mercedes C63 AMG W204. Бате, бате, како, како, лело, лело. Произвежда се в три форми. Имаме купе, имаме седан, добре познатия ни, имаме и комби. Днес ще си говорим само за C63 AMG. Това е първия по рода си C-клас автомобил, който наистина е проектиран от AMG. Какво значи? Значи, че допреди това го взимат готов Mercedes от производителя и го тунинговат. Тук обаче си го проектира AMG, за да знаят, че им е пипната работата. Класичките се произвеждат на много места, обаче AMG-то си се произвежда в Германия, защото тук грешки не може да има. Основен конкурент е RS4 и BMW M3 E92. Доста са сходни, ама сега ще видим дали BMW-то, като най-силен спортист и хулиган на пътя, да не се окаже, че то с бухалката много рендоса и Mercedes-чето да се окаже малко по-спортно. Ще бъдем доста изненадани от Вълчо, в овчата кожа. C63-ката, трета генерация, си изглежда истински вълк, никаква овча кожа, защото има сериозни раздувки, сериозни брони, сериозни отвори и ни става веднага ясно, че колата е доста спортна. 2011 година излиза фейслифта. Няма как да ги объркате, защото при фейса излизаме с ледова светлина, докато преди това сме с кръгъл халоген, имаме разлика в броните, имаме LED стопове и вътре няма как да го объркаме, защото таблото, едното е с отварящ се дисплей, другото е с граден дисплей. Има и разлика във вулана. Днешната ни Monster Edition 1. Това всъщност е абсолютно оригиналния фасон на този автомобил и такъв тип цвят. Мат с перли. За какво са направени тия работи? Ами как? Защо? Като си отиш да си купуваш C63 AMG, да си кажеш, да, ама аз искам да съм по-лимитиран. И те затова ти дават, ето и такава версия, а доплатете за още малко по-силна, неко конски сили повече, малко по-големи спирачки. Единствената голяма разлика, това което поръчате е, че може да имате диференциал AMG със специален тип приплъзване. Това е единственото нещо, което е бонус. Някой, дето разбира от тия неща с ръчичките, мога да изкара някоя мелодия. Олекотени сплави, алмини, капаци, калници, всичко, идеята е да е олекотена. Ако старите Mercedes и C63 се славяха с това, че не дозавиваха, W204 е на окачване и лежи на стари лаври. А старите лаври са яки. Лежи на окачване на CLK Black серия. Доста е сходно, колата е супер лека за управление и тук имаме регулиране на стиловете. Тоест може да регулираме окачването, да го втвърдяваме и да го мекотяваме. Истината обаче, че тази кола дори е по-твърда от M3-ката. Истински твърда, адски лека за управление и адски послушна. Направо те кара човек да рисуваш, бе. Искаш постоянно да завиваш. Даже и направото те кара да завиваш. Различен тип спирачки, имаме по-голями, имаме по-малки, имаме 19-цолови джанти. Каквито си поръчаме или каквито ни се оцелат. Много е важно обаче да имаме хубави гуми. Скапани ли са ни гумите, колата направо става неуправляема. Имаме ли хубави гуми, направо ни пълни душата, доста бързо свършват, особено задните. Да си говорим за цени? Абсурд.
крайна сметка си си купил C63 AMG за една чанта пари и искаш да даваш газ. Като искаш върха на сладолеж, трябва да си плащаш. Определено автомобила е по-скъп от BMW при закупуването, но като обслужване да кажем, че са на едно ниво или може би някои неща даже и да са по-евтини от BMW-то. При Black серията нещата са доста по-скъпи, като цяло. Защо? Защото това е лимитиран на лимитираната серия. Там мога да покажеш колко си истински газар, или мога да покажеш, че си истински специалист да я караш, или просто си я купиш да си я имаш, защото и се дига постоянно цената. Инвестиционно, бе. Ако може така да се нарече обикновената C63 AMG, нямаш пер диференциал, просто казано. Лимитираните версии, и ако е поръчан, има такъв диференциал, много мрънкат, че била много трудно управляема, защото нямаш пер и всичко ставало в пушъци. Що ако имаш пер диференциал, няма ли да става в пушъци? Задължително, нови хубави гуми, иначе не е отръгване. Отваряме предния капак и какво виждаме? Виждаме произведение на изкуството. AMG капачка, добре. Обаче сега гледай, стария казан със сигурността или големо гърло, да мога да сипваш с големата лейка. А тук казанчето като от 124-ка. Защото Мерцедес, нали знаете, какво работи не се бара. Просто го сменяш и го слагаш новия модел, докато не измислиш нещо по-съвършено. Значи е добре, тук се едно нещо липса. Нищо не е липса, Мерцедес е работа. C63-ката има 6.2 мотор, V8, 457, 487 и 507 конски сили. Всеки версии. Между 600 и 620 Нм. Ето тук е разликата с M3-ката. Там имаме 4 литра, 420 коня. Тук освен, че имаме повече конски сили, имаме голяма литрова мощност, повече почти 2000 кубика плюс и още 200 Нм, което е доста сериозно. Следващите версии вече са битурбо и нямаме атмосферен, като гревне да ни пейне. Обаче започваме с проблемите. До 2011 година категорично 63-ката има проблем. Не само в C-класа. Дали ще бъде EML, дали ще бъде E-класа, дали ще бъде S-класа, дали ще бъде CL. Тук имаме проблеми с шпилките на главите, които се разтягат и чупиме мотор. Ако все още са в начална фаза, е добре да ги смените. Ако сте решили да карате C63, повечето са 4 врати преди фейслифта и комбита, купувате го, трябва да го чуете как пали, да няма шумове когато запали, да няма течове на антифриз и да не пуши бял дим и да не губи масло. Има ли ги някои от тия симптоми? Спукана ви е работа. Сменят се шпилки. Някои са се сменяли по гаранция, обаче Мерцедес са казали, абе ако мога да минеме метър, да са минали. Но от 2012 година, когато излиза купето, всичко вече е наред. Всичко е подобрено, имаме здрав, надежден, супер бърз агрегат, който не създава ядове. Освен някои дреболи, ще ви разкажа после. Когато запалиме сутрин и штрака, 2009 година имат една версия, която износват разпределителните валове и не е добре. Пак трябва да се подменят. И там е скъпичък ремонта. С две думи, ако може да е фейслифтов, вече всичко ще е наред, като искаме 63-ка. Тобиас Шутер. На всичките си пише имената, които сглобяват AMG-тата. Това е добре. Хайде сега да те чуя да ми напълниш душата. Работи равно, нямаме директно впръскване. V8-ач. Филтърчета. А тук смучиме въздух. А, дай глас сега! А, стига! Стига, мирен, мирен. Гаси, гаси, гаси. Отиде бензина, не за друго. Намираме се вътре в AMG-то и разбираме, че AMG много е важно. Не ни е толкова еднакво. Първото нещо, когато отвориш вратата и видиш тия брутални седалки, ти става ясно, че не си в обикновена C-клас. Когато затваряш вратата и усещаш плътна и тежка, нямаме шумове. Плътна.
затваряме вратата, изписва AMG. Стартираме с бутона. Преди и след фейса. Елементарна разлика. Таблото се различава по това, че е равно, едни по-елементарни бутончета и тук имаме дисплей, който излиза. Този дисплей, който излиза, често се разваля и създава проблеми и трябва да се смени заради лентовия кабел, иначе изглежда така много някакси модерно. Определено при фейса изглежда по-скъпо и по-адекватно за годините, в които сме. Имаме различно оборудване на салона, дали ще бъде карбон, лайсни, цветни, Edition One, ето. При фейса волана е по-променен, изглежда още по-спортен. Имаме стъклен таван, който изглежда супер луксозно, с мрежичка, която се прибира, но трябва да внимаваме и да го пробваме няколко пъти, когато търсим C63 с стъклен таван, защото има един модул, който се разваля и шивидаха не иска да се затвори. Е, това вече е гадно. Централен кръгъл дисплей за километраж, вътрения борд компютъра, отдясно оборотомер, в който си пише 6.3 V8 и отляво имаме бензин и температура, което е чудесно. Стрелката не трябва да си на средата, защото на средата са 80 градуса, трябва да седи малко над 80 градуса. Уникални седалки, електрически, които се командват от вратата, защото собственика на Мерцедес никога не се навежда. Когато я отворим особено, тя отива електрически сама напред, има голям гръб. Когато я върнем, се връща обратно, където си е запаметила. AMG табелки и лика на AMG, емблемата. Яко. Черен таван и ето най-важното управление на автомобила. Скромно, свалено долу, може чак да се объркаш с мултимедията, но тук имаме 4 степени на настройка на автомобила. Комфорт, спорт, спорт плюс и меню. От тук имаме меню режим, в който може да сменяме от тия алуминиеви уникални лопатки. Колата наистина става много различна като поведение и от тук на спорт плюс става болит. Един от най-важните бутони е до подгрева на седалките и това е Traction Control. Имаме няколко нива на регулация. Един път като леко го задържим имаме спорт, който ни позволява леко да подхлъзваме и става по-агресивна. Когато задържим обаче бутона, може да изключим напълно Traction Control. Единствено ни позволява да се завъртим напълно, да се пребием некъде. И уникална генерация. Само да се преместим назад, да видим може ли да се качи някой, защото при BMW-то видяхме, че е доста удобно. Седалката се придвижва сама, просто трябва да изчакаш малко. Сега ако вали, неприятно. Ама факт. Влизаш си без проблеми, сядаш, затвараш и всъщност тук вече е по-ниско от при M3-то. Опира ти главата. Мамо! Малко ако трябва да карам отпред аз, малко ми стиска кръчетата. Централна козола, нямаме подлакът ни. Обаче седалките се делят 70 на 30 да си вкараме някакви неща. Имаме Isofix, може майките да возят децата. Имаме такива готини закачалки си, само че по-директни, агресивни, по-агресивни са от на BMW. Гледай какво става. Так, веднага. Докато при BMW-то пада плавно. Изпревари се, много сте агресивни, повече агресивни сте от BMW. Тук обаче ни свети от тавана, мрежичката. Дано работи, че ще ни изпече кофитката. Двоен къп холдър, голям и малък. Тук какво може да си сложим? Ариана Радлер, 0% алкохол, лимон, натурална съставчица. Почиваш си, освежаваш се. И след като си починал, сядаш да караш. Защото като ти приподигне настроението, веднага почва да ти се прикарва. Но тук си я сложим в къп холдера, само не дава този газ много отпред, да не ни се разлее по крачетата. Задницата впечатляваща. При фейслифта имаме вече LED стопове и при седана и при комбито, разбира се. При купето е ясно, защото е фейслифтово. Според едишените, разбира се, са различен тип крилата. При Black серията имаме такъв спойлер. Огромен зад. И му личи. Тук верно всичко са си написали. C63, Black серия, AMG, DRB, последния да затвори вратата. Е, нужда, ти го познаваш. Като видиш тия 4 на крайник AMG, като видиш този дифузор, ти става пределно ясно, че автомобилът е сериозен. С раздувките. Имаме електрически отварен багажник. Държач, иначе си е на пружини, няма какво да му се развали.
камерка за задно виждане и голям багаж. Пак ли тука ти, бе, братче, бе? Мая ни се от тука, бе! Нали казахме спортист? Спортист, какво ме преследваш? Ами да. До тука установихме, че всъщност C63-ката е доста голям спортист. И тя затова е тук. Друго предимство пред BMW-то, кое е? Ето, хоп, значи тази закачалка много елементарна, обаче имаме истинска резервна гума. При BMW-то нямаме. Газова уредба може да се събере и може да се инсталира, но не е препоръчително. Огромен акумулатор отзад за баланс и доста голям багажник. Обаче колко литра е, ще си прочетете там във всички брички. Още не ме интересува, ти си купил спортен автомобил, какво ти дрема? Ако ти трябва багажник, ще си вземеш комби. Ето, дискретни закачалчици, да закачиме торбите. Да не се лашка да се разпиле, що като видиш завой, като му подадеш гъщица, натам отиват нещата. Ако обичаш да ти чуя гласеца само, а? Стега, стега, мирен! Оказва се, че C63-ката определено има по-дрезгав, по-дебел глас от BMW-то. AMG си свършиха работата и наприха уникална генерация. BMW-то по-скоро отива към пискливо заради оборотите, докато тук, заради литровата мощност и заради благодарение на тия три букви AMG, аз съм местния газдар, имаме този звук, доста сериозен. Добре, добре, айде да те покарам, не ми давай зор. Той ме вика, викаме да му дам газ. Айде да му дадем. Преди фейса, като въртиме на едно место или тръгнем да караме, ако бочи хидравликата, имаме проблеми с хидравличната помпа. Понякога се пука едно мъркочле и почва да сълзи да тече. Не е болка за умиране. Рециклира се и карат. Втори проблем обаче, при фейслита 2013 година имаме проблем с един от болтовете за зафашане на кормилната кутия. Виждате ли? Гледай какво става. И ти вибрира волана. Това е лудост. Трябва да се разгуби, да се притегне и се оправят нещата. Че иначе е малко сложничко. Оттам насетне обаче тръгваме. Де? Тук имаме два вида кутии. По-скоро една, но две модификации. Имаме единствено и само автоматик. За разлика от RS4, RS5 и M3, там имаме механични и автоматични. Тук обаче имаме само два вида автоматични кутии. Особено при фейслифта имаме специална MCT кутия SpeedShift, която за 100 милисекунди превключва, когато я назовиш. Как я назоваш? Ето този контролер. Можеш да си въртиш комфорт, спорт, спорт плюс и M. На M става много агресивна и списва тук като код за Wi-Fi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и се чудиш. Но тук само натискаш и за 100 милисекунди включва. Това е един от най-послушните и леки за управление Мерцедеси създава някога. Само му посочваш и ето с два пръста автомобила завива. Слуша където и покажеш, там отива предницата, което е изключително фрапантно за Мерцедес. Тук автомобила става по-твърд, по-спортен и дори по-послушен от BMW, което ни изненадва изродски. Следващото нещо. Спорт, намираме се в тунела. Звука, генерацията. М3-ката е добра, но писклива и не звучи като V8 мъсъл, а звучи просто скъп. А тук имаме V8-ца, която кърти. Постарали се за генерацията. Излизаме на магистралата, движиме се 50 км в час, пускаме на Sport Plus, просто даваме кикдаун, нещо ни рита зверски в шута, 1, 2, 3, 140. Трябва да върнем гъста, толкова е ограничен. Ако караме нормално, автомобила харчи средно около 13,5-14 на 100 в трафика. Не на Sport Plus, разбира се, а на комфорт. Интересното обаче е, че даваме ли газ, го дублира. От 16 на 28. Но трябва да имаме добри умения, сериозни памперси, за да може да дублираме разхода. Не само на първа, да даеш газ, нали, и да включваш. Започваме от 30 000 лева начална цена на седани
от първата генерация. Но ако искаме фейс, започваме от 60 бона нагоре. И тук какво се намесва? Разбира се, мост ауто. Защо? Защото повечето C63, особено фейслифтови, са от Америка и Канада. Много по-евтин си. В Европа тези автомобили държат много висока цена. В крайна сметка единственото нещо, което трябва да преглътнем е централния километраж, който не може да смени, защото е в мили. И изписва 200 мили. Но ние от менюто си го нагласиме и вътре имаме какво? Дигитален километраж. Еми ако може да спестиме, дет се казва, на 60 000 лева, 20% 10, 12, 15 бона, все ще го изпреглътна тия мили, нали? Истината е, че определено, ако искаме C63, трябва да избереме фейслифта. Минусът му обаче, че е почти два пъти по-скъп от BMW-то. Има доста плюсове пред BMW-то, има и минуси пред BMW-то, разбира се. Но аз, ако са на една цена, категорично бих взел Мерцедеса, но за двойна цена малко... Не да знам, BMW-то си е BMW. И тук нямаме механична кутия. Значи няма да ни е толкова труден избора, когато си напишеме на лист какви са ни желанията. Тогава вече ще седнем и ще си изберем. Харесвайте ни, лайквайте ни, цъкайте камбаната, за да може да се преброиме колко народ сме. Влизайте във всичкибрички.com, четете ревюта и проверявайте какво е написано, за да може да знаете как да си изберете автомобил. А да може да си изберете по една C63, всички трябва да даваме газ. Абе най-добре е да имаме и една N3 и една C63. Събота жената, неделя аз и си ги сменяме. И постоянно така, нали? За тия дет нямате жени, не знам какво ще правите. Аз отивам да си почивам, да се освежа. Аре, чо! От автоматика опаквания няма, обаче за всеки случай един максимум за скоростни кутии, та да ти е сигурна работата, да знаеш, че си го подплатил и вече ако се щупи, тогава така ти се е паднало, ама да си се погрижил. Витаминки! Опа! Как хубаво ги включва с шут. Когато сложиш на механичен режим обаче, тук само пипаш и ирита зверски. Туп-туп-туп-туп. И пук. И треска. И е кеф. 51 на 49 за C63-ката. В проценти.